И така, често се случва да се ядосваме на някой и толкова много да ни дразни, че не може да се справим с тази неприятна ситуация. Тогава нека да се запитаме какъв съвет ни дава този, който ни дразни. И тогава ще открием нещо в нас, което може да пречупим, като, например, да сме по-уверени и да защитим своята увереност пред другите. И така продължавам с четенето. Резюме беше това, което споделих преди малко. Известно време след това Рюдигер полагаше много усилия, за да подобри начина, по който се представяше пред външния свят. Колкото повече усилия полагаше, толкова повече изчезваше отхвърлянето към колегата му. Така че днес вече това отхвърляне изобщо липсва. Всъщност колегата просто е помагал за развитието на Рюдигер. Потиквал го е да придобие повече самочувствие. След като самия той стана достатъчно самоуверен, отхвърлянето на колегата му много бързо изчезна. Днес Рюдигер дори е благодарен на колегата си, защото без него нямаше да успее толкова бързо да развие повече от своята увереност. Ето сега прелиствам бързо. И продължавам да чета. Така, самоувереност. Двамата не са станали приятели, но отношенията на Рюдигер към колегата вече са горе-долу неутрални. В глава 3 стана ясно, че чрез моето отхвърляне аз се изолирам от силата на сърцето си. Вероятно вече схванахте, че обратното на отхвърлянето е най-добрият път за активиране на силата на сърцето, а обратното е любов и благодарност. Ако успея все по-често да изпитвам любов и благодарност, да ги превърна в свое вътрешно състояние, тогава Вселената, която не играе на езитора, но пък може да чете мисли, и вътрешната ми картина ще се погрижи и обкръжаващия ме свят да се промени съответно. Това е чудесно. И продължавам с един пример. Детето на Розвид тръгва на училище. Въпросът е в кои от две възможни класа да се запише. Розвид и мъжа искат непременно по-добрия клас, а други изобщо не го искат. И двамата вече знаят, че би трябвало по възможност да приемат всяка опция, открита пред детето им. Следователно